Анонимен за сега романтик се обяснява в обич по нестандартен начин, вероятно за да зарадва своята любима жена. От едната страна на билборда той почти по-соломоновски изтъква качествата на обичната, които са го пленили, а от другата отправя нежно послание към нея. За сега остава загадка кой е ухажорът поръчал сърдечното писмо.